Днес аз и моята азиатска визия ще направим лавабер саксия за кактус. Това ми е артистичната визия. Сега ще ви покажа много лесно как да оползотворите празните висчета от лавабер. Номер 1, трябва ви празна бутилка лавабер. Моята не е, така че нека да се захващаме. Не можах да се справя с целия лавабер, така че ще си го пресипа в една чашка за после, защото искам да си го допия. Както сте разбрали, аз нищичко не изхвърлям, а всичко отива за после. Сега трябва да го изплакнем. Като чисто ново е едно току-що излезнало от завода. Втора стъпка, разбира се, ще ни трябва един кактус. Следната трета стъпка ще ни трябва моделин, ножица и артистичност. Или човек, който не го слуша главата, както прецените. Трябва да разрежеме горната от долната част на лавабера. Ни трябват и боички, така че предполагам всеки един от вас има. Няма как без розово. Розовото е най-важно. В момента се получава мега якото. И сега е ред на нашия моделин, с който искам да оплътним дъното, за да не е толкова тъничка нашата ваза отдолу. Стилваме много хубаво. Между другото, около мен навсякъде вече е голямо мазало. Така и сега най-важното – очертанията. И тада! Измислих долната част да я направя също като лава меченце и я очертах и нея и мисля, че се получи доста добре. А сега нека да пренесем и нашия кактус за вас. И готово! Нашия прекрасен кактус има новия си прекрасен лавабер дом. Долната част се направих на моливник. Аз като ви казвам, че нищо не се изхвърля, всичко тук се използва. Отивам да го настаня на перваза, а вие харесайте последните такива видеа.